Я виж, че с бабушка сме от Eastern Europe. Бабушка с Голдбърг. Здравствуйте. Момичета, какво ще кажете? Супер е. Готино, а? Да. Така както го гледате, ще има много хора. Сме ние от първите, едва 9 часа. Майка. Мале. Тя е с моя екип. Същия ли? Не, това е. Ой, сега. Тук много хора има, бе. Айде, почвам да записвам. Не мога стана, бе. Дело, добре ли си? А? Охо! Чай, че се багнах. Михайла тръгна директно. Към платото ли? Айде. Май един сноубордист се приби заради мен. Май един сноубордист падна заради мене. Ужас. Топовате. Я гледай каква гледка си бе майката. Yeah. От цялата компания събрахме, вижте, тук всички. Тя има преди червените. Добре. Кой е станал? Не сте направили отстъп? Не, так му плащали. Ние отидохме и казаха, ни изпратиха. Тоня даже им казал, че ги очаква. И вика, много сте готини, за вас 25 лева. Да, бе? Да, ама той нали сме? Не знам какво стъпва. Ако бъде се пише 30. Да, де? И вика, сега няма плащате, като се бъдете. Айде, приятно. Да, де? Това само си. Как? Его, ванката долпа. Ванката долпа, пускаме сега. Айде, пусна музиката. Говори, бъди член кореспондент. Член кореспондент. Пускам си музиката и ги убивам. Аре, тръгвам. Сега моят приятел Стас чуе кой как се кара. А пока Бат са, точно ще се прибия. Малей, ти много бързо спускаш, бе! Пуснал съм GoPro-то, момчета, натискайте. Ванка, че пускал ли си ги тук, бе?
Ванка, пускал ли си тука? А? Ти кара, ти ги знае. Не, карам си. Ти ги знаеш, Да. Е, добре, тук страшно ли? Ами ти черна пускал ли си? Миналата година ми беше сравнително страшно. Черна пускал ли си? Да. Малко ме зореше. Тая година не съм я пускал. Контакта. Чело, къде е? Его. Контакта бе. Давай ти надолу. Тегнаме ли? Да. Айде. О! Аз съм след вас, ама поглеждайте от време на време дали съм жив. Ама на къде води пистата? Добре, айде тръгвам. Браво е, Филип! Браво е! Цак! Ever since I was a kid, I've been legit. If I was you, I would cut up my wrist. I'm so tired all over her body. Oh, she just wanna roll it, I don't mind it. Ever since I was a kid, I've been legit. Now you should let her go. She wanna be. Never all tired on my body. Yeah. It don't matter what they say, I'm timeless. I see you far, and I'm coming home. Feel the sky, I feel like the dawn. Don't be me one day, it's a hell of a show. But it's gonna hurt, cause we did it first. Feel like take for me, maybe see boys on the creep. Feel like it's all three, Neptune drum with a beat. She hit me flipping a beat. She wanna fuck with the team. She fell in love with the green. She fell in love with the scene. Oh yeah, urban quiet, not a beat. Broke his heart, PTSD. Hold his chest, let it breathe. Niggas scheming, I got a priest. He got a cross, get out of line, send him to God. I shed a tear, pray for her laws. Ever since I was a kid, I've been legit. If I was you, I would do my best. I'm so tired all over her body. She just roll it, never mind it. Ever since I was a G, I've been legit. You should let her go, she wanna be. Oh no, never all tired on her body. It don't matter what they say, I'm timeless, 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 be timeless, I'm timeless, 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 be timeless, Само гледайте какво пускам, бате. Лошо бе. Опитвам се! Какво да кажа за камерата? Топа, бате! Фили! О! Малко. А там Коларския ли? Дясно, да, Коларски. Добре. Айде, тръгвам.
Ти какво е вече? Томба ли? Да. За първа помощ. Какво да правим, ако коляното се завърти на 300 градуса? Бате, от коя страна да заходя, бе? От тук ли? От коя страна да заходя изобщо? Съм сигурен, къде беше по-полегато. Там нещо е слънце. Чуте по-меко. Мутно от север, мутно. Хайде! О-о! Майко. Аз малко се настрах, май. Ти вече без 3 може да бъде. Да, бе, да, все още мога. Това са всеки, бе. Давай се, тея! Не е нужно да обускаш. Айде, па. Да, не страх ме да мина. Ти си най-човек. Чай да гледам Михайла. Добре, нали си по винарника в момента? И да, бе, мога. Айде, това е писта, не е лавина. Макар и на там. Що на там? Там е стръмно, бе. Там, на там ти, бе. Спускай след мен, айде, ще се по. Давай там. И това беше края за мен. Ever since I was a kid, I've been legit. If I was you, I would cut up my wrist. Exotic all over her body. Oh, she just swole and I don't mind it. Ever since I was a kid, I've been legit. Now you should let her go. She wanna be double O talent on her body. Yeah. It don't matter what they say, I'm timeless.